Здрасти! Днеска ще говорим за момичетата. Така. Един момиче вече крайно вече да бъде добър, да се познае един добър момиче. От България, разбира се, няма значение кой. Да не бъде от дяла, да бъде от Господа, да бъде. Така е. Един добър момиче. Да се познае. Да оставя без пари хората. Така е. Всичко да изчезне в момичето време, крайно време да изчезне всичко в момичетата. Да се познае. Няма значение дали е луд, дали е беден, дали е добър, дали няма значение какъв е. Да се познае. Например, Диана да се познае. Диана може да се казва момичето, да се познае. Няма значение как се казва. Българин ли е, точен е. Време да бъдете добри момичета. Да не казвате всичко време. Така ще печелите много пари и Господ ще гърдава вас. Награда ще дава Господ за вас, момичета. Мили мои. 30 годишни, 40 годишни, 50 годишни. Така нататък. Време е да обръщате внимание на хората, мили момичета. Така е, да се познаете време. Да не остава без пари, дето се вика. Мили момичета мои. Така е. Ако не се познаете, нещо му купи от магазина, дето се вика. Пак ще печеш нещо. На бедните, разбира се. Купете нещо. Така ще печелите нещо. Така Господ награда ще дава вас. Така е. Вие не се познавате, като англичани минавате. Махай се викате. Ама не е често така. Вие се знаете. Ама познайте се, бе. Не минавайте като англичани. Така е. Не минавайте като англичани. Познайте се с момчетата. Така е. Да не остават без пари, да не остават без дом. Така е. И до скоро, хора. Обичам ви и пак ще се срещам.